Кучи, бе. Немска овчарка. 2, 3, с някакви кръстове там, не знам си какво. Абе, е бил майките. Аре си хора. Таре, защото се отказал. Аре, педалчета. Ще ги дупчим ли чуста? Ице! Братле, как си, приятелю? 1000 години. Какво става? Пира. А? Колко време не сме се виждали? Академията, братле. Академията. Какво става? Бачкаш ли? В един цех. Мебели. Твоите неща. Твоите неща. Абе, бачка много ясно, ама... Аре, дайм да ги видим. Имаш етеля, далеч ни? Мислех първо една бира, ама... Айде, то на 5 минути. Аре, после бирички ще пием. Ти за какво се върна се? Холандия, бати. Върнах се малко, искам тук да пачкаме да видим какво става. България ли, бе, човек? Луд ли си? Жених се, развеждах се там, имам 2 дъщери. Ама то при Румпи абсолютно изродия. Аз му исках 50 кинта на заем човек. Той в една кола тръска навсякъде. Само дет не си изгаси фаса на челото ми, разбираш? Влизай. Какво става? Здрасти. Са квартиранче. Мизерика, батка на около. Много са яки, бе, братле. Това ми е сърцето, бе, човек. Ето тук има още една. Адам и Лилит. Много яки, браво. Браво. Да измислим нещо заедно, а? Хайде, да измислим. В Холандийка. Мане тая Холандия, дай тук да ги правим. Аре бе, бате, бе, ти до кога ще чакаш, то че ще става? Мали, бе, как се пребах? И какво сте обързали така? Кажи. Преба си се, ама ще мине, какво?